Цигарата няма. Не. Трябва с запалка. С запалката, бе. Ей, къде запалка има там? Алекс, айде гледайте. Защо са 4 баба? Мама, или не аз съм? Айде пейте, happy birthday, айде. Happy birthday to you. Happy birthday Не, Анна. to you. Браво! Анна, нема. Браво! Не бе! Браво! Какви се мъча. Голямо момичевиче. Пари, нали? Да. Ефя? Мам, костичка е бана вери, но... Мама, костичка е сайче. Нападнаха ги. Да. Ама голяма диадема имаш направо. Трепери в косата. Дай да го снимам. Тай, Алексчи, Габи, я погледнете насам. Чакай, какво направи? Анна, погледни насам. Крави. Да. Алекс. Анна, повдигни си главата и ти. Ах, че чаровна смивка, браво. Манекенка ще я правим. Вержи. Яс. Много е хубава. Пу. Малката, нали? Да. И малката, и голямата. И двечките са хубави. И двете. Ят Майя, не ба? Алдо, костичка и Сега едно братче трябва да има, че Еленче да бъде. Братчето Елене. да. Елеме бе? костичка и нърми. Кято. Да. Öyle yapılıyor mu? Öyle yapılıyor mu? Тя е захарна, но покрита е с хартия. Або bu kostичка kiyattan değil mi? Yaptan da ama. Ama torta mı? Ай, да видим сега стана ли нещо. Първо сега на Ана, майко. Тъничка е. Торта мă? Ай си. Захарна точка. Да. Какво? Мама, наши ли хари по ей? Какво искаш, мамо? Чай. Чай. Няма чай тук, бе. Какъв чай искаш? Топлото. Или по цял да имаме. Бе. Не е старен. Сок че искаш ли? Чакай, то са маната. Искаш ли сок, мамо? Нектарче няма ли, баба? Сипа ли нектар? Я виж, Рашко, я виж колко е часа, баба. Стана ли часа? Ще кажа баба. Не, тук да видим. Още имаш 3 минути. Ят му е ли ба? Още агента. 3 минути. Не, имаш още. Още малко. Добре. Ходи бо, чок ли се, мамо. Aman toz patmış.